Аз съм Григор Мишев и от 30 години се занимавам със спорт. Качеството, които са необходими за успех, са дисциплина, постоянство, упоритост. Тези качества намирам в Иван Дашев. Подкрепям Иван, защото вярвам, че той и неговия екип могат да дадат нов хоризонт за Несебър. Хоризонт за Несебър. Иван Дашев. Бюлетина номер 5. Купуването и продаването на гласове е престъпление.